Идвай да гледаш! Подават! Наводението! Не мога! Ще ти дам аз! Телевизията тръгна, идвай! И те, че са да разбити. Кушка ти хора. Казотка ли е? Погледна на Буйрова. Как ще ги бъдат, а? Тия папи са кучета. Кучета. Абе, айди, изтърваме ни портача, бе! Йом за бек! Я, тука от тафани с оригина. Кучите са тия, кучите. То това бедствие е повод и до всички институции да се задействат и по-бързо да помогнат за решаването на статута на рибарско селище. От няколко месеца сме изпратили писмо и до Министерството на културата да му даде статут на защитен център за поминък, за рибарски поминък, защото виждате, че дори и рибарството като поминък изчезва. И какво каза телевизията? Че културата и рибарлъка стават дупи и гащи вече. И ще станат. Тогава бех 15 годишен. Там имаше един дървен мост. Съдяха самолет с блата на блатото. Аз, баща ми и вуйчо ми изяхме от морето и вуйчо ми оправяше рибата. Имаше един, викаха му Славчо Мазнене. Търговец. Да, търговец на риба. Баше възсен човек. Тогава за мен беше възсен. Дъртак. Имаше ни коли, кразови, огромни, и мъкнат скелета на панелите. Панели. По две панели и върват и два и два. 25-30 км. И нещо, че тогава беше милиция. С един скапан москвич беха. И спомня си, жълто си Бориса Москвича и народна милиция пише. А го виждам с очите си, бе. И нещо се ръбаха с Славчо Мазнене. Те се ръбаха с всички рибари, обаче рибарите не може. Аз детска работа, виждаше така. Стана интересно и гледам. И не взема да го дърпа от мученерите. Пак Славчо Мазнене остави ма и кофата беше и така насреща до стола. Един от мученерите вика, това ли ти е кофата? И му взема кофата. Да е мога, да е мога 2-3 връзка риба. Нямаше нищо. Не беше пълна кофата. И ги вади тест, готови на лизане. И ги фърля на земята и почне да ги търчи. И Славчо почне да го бъска. И почне да плаче. Няма му счити как плаче човек.
И Фуидове вика, кой искате ви да ме убите ли? И са дръпна, аз предусите им още, макар че вече станах 67 гуша. Пласна ги там милиционерите и хукна към пътя. И са фърли точно на мусулата на краза. И като го награби колата, повъртя го и просто изпука. И като скочиха рибарите, съмнете ги ли чуваха, че не. И по-ночи два дена стачка паеха рибарите. Краз го настъпа и го изгървя като сламка. Твърдиш, че в случите се видя. Кинто, от кога познаваш, бе? От 81-го година. Еми, за кого те лъжи? Прегорето Бухо, а на Бухо прав гатър, а на гатъра човек, а на човека калпак, калпак, а на калпака перо, а на перото муха, а на мухата гума, а на комара вълка. Под бълхата комара, а под комара муха, а под мухата перо, а под перото калпак, калпак, а под калпака човек, а под човека катър, а под катъра буку, а край буклука море. Приморското селище съм от самото му създаване на 72-а на миналия век, когато решиха всички лодки да бъдат преместени от бъдещия западен мол. Започнаха засипване с самосвали, който не се премести лодката, можеше да остане под насипа, както остана една гимия Марко Поло. Кеченгенески ли е на 30 метра от тук. Първото пристанище на Бургас, там на ъгъла е имало митница. От тук са изнасяли дървените въглища за Цареград. Целият този бряг се казва Кюмурлука, защото е бил пълен с купчини, дървени въглища. Неправилно цялата местност се кръщава Ченгенескеле. Това е Отман Ли. Това е създадено по инициатива на държавата. Някакви съветски дълбачки са намирали, не знам по каква причина, че за някакво каси водка са направени тия канали. Ей така, на полинът на Българо-Съветска дружба. За тези канали, тук няма никаква документация, строителна, разрешение, нищо. Те са незаконни от самото начало. Тогава още в Бургас бяхме и казаха, че трябва да се преместим тук. Изкопаха каналичи, изчахме, нищахме, дойдохме. Баща му посреща на цисто и каи, чо, айде да палим лодката, отим рибарското селище. Тук всичко ще ли да събар, викам, а, ко събар, къде това рибарско селище? Аз въобще не знам. И какъм отмане някакъв бил. Против да видим. Нашата стена, деца аз. Аз бех първия, който дойдох тук. Е такива парткани, зми и папури 2 метра високи. Колко правим тук, бе, татко? Сутрин трябва да излезеш 2-3-4 часа на риболов, за да можеш примерно към 5-6 да си на мястото на риболов, да започнеш риболов и към обяд с морския вятър към 1-2 да си вече обратно в града. Първият рейс 5 часа сутрата тръгваше. Рейс са пълни само с рибари. Скандал с кондукторката. Всеки се е тръгнал с тубата с горивото. Вътре, панели, майтапи. Това беше тогава. Хора, които още са живи, го помнят. Пък аз бех тържа деца, как дете. Нека го пият този Жуков. Аз не съм жуковист, политика още не ме интересува. Рибарите, даже той нареди реса да слиза до тука. Ма това беше една година по една две. Сега да отидеш на рибарската спирка, това е много важно. На рибарска спирка трябва да върши един час. Спираше се на спирка Лоза.
И оттам следваха 2 км пеш в Лонгозна гора. И пристигаш примерно в 7 часа, ти, когато трябва да си на място на риболов, пристигаш в, на лодкостоянката. Тук е другия проблем. Стои старшина от гранични войски тогава и една опашка. Правихме едни декларации, се казваха, едни зелени. Къде отиваш, що отиваш, колко часа ще се върнеш, старшината заверява и тъпуща. Рибарското селище трябваше да е където е кораба, тя е плава база. Дигнахме по шилка, къде ще бъде рибарското селище, нали? Казахте, че тук ще бъде. Не, не, ние сега оттатък ще ви построим една голяма постройка, всеки ще си има легло, шкафче и не знам си какво. Е, такива истории, представиш си, 5-6-7 човека спът в едно голямо помещение, мръсни бутуши, миризливи, пристилки, вътре горивото, за греблата си ще ли да им гардероб. Това може да го измисли човек само, който не познава нашия бит. То видяхме, че я вкараха там, ние разбрахме, че няма да има рибарско селище, няма да има нищо от това, което е обещано. И запретнахме ръкави и започнахме сами. Тук имаме си двама брата глухонеми. Ръкомахаме се, разбрахме се. Добих 2 дървета, вързах 2 гуми. И сега пак едно дървено богало. Пътувахме с един мотор и посред нощи, че се прибирахме от морето с мушемити мокри на мотора и накрая решихме да направим една малка барачка. Защото почнахме известие от Тодор Жуков тогава. Той беше президентът, да се казва. Щом рибарите ги местите, всеки тая са направена колиба дървена от 25 квадрата. Даже имаме документ. Всички градове световни са възникнали по този начин. И си мисля да го първо да печем река там. Да? От другия край. Да, по някъде. Ето я почва първо. По-потока. Яшката имаше още един. Ай, гоши полицая после идва и там другите. Гадали бяха дълбоки по 3 метра. Бистра вода. Това са около 700 къщи. Това е едно село, което така спонтанно възникна. Малко диво естествено, но то в това му е и красотата. Населението на Бургас по време на създанието, на освобождението е 2000 души. От кога сте тук? Коя година? 1976 година. Царя дава, подара не дава. Който се направи колиба, горските напалиха. Ме напалиха 3 пъти. Ще да, това е спомена. И тук се останах. После моите авери, Митака дойде, Геврека дойде, всички после дойдоха след мен. Те гранични винаги искат максимална сигурност. Караха на дълпа меслебетка една верига през хода на каналите, за да не би някой нещо да излезе. Има много келюго стълбище, моето место е тук, хода редовно. Мен с мачо са ма стреляли, бе. Край гъбата, фана мрежи, по-общински. Но тогава беше още служба. Наборна. Напусти, рано! Чакай, мачо, какво правим ние, бе? Аз съм морето, бе. Напусти! Иди ще я. Изпушен куршум в лодката ми старата черна убие дупито ме. Той незаконно стал би си. Стрелят на провалия. Пак че има лодки. Крещи, напоследи. Чакай, откъде ме гониш ти бе? От морето, от моето море бе. Откъде ме гониш? 84-та, 5-та, 6-та получаваме директно разпореждане всички лодки да станат оранжеви. Представете ли си какво правите сега? Всеки плавателен съд тук по тези брегове и види оранжева лодка, той по всички морски правила трябва да спре, да се насочи към нея, да се опита да я окаже помощ. Само гранични се изправи, казва, не, ние трябва да контролираме историята. Ми много хора бойдисаха, няма, иначе не можеш да излезеш на морето. Под мохата комар, а под комара муха, а под мохата герой, а под лев.
Апо Калпак, Апо Калпака човек, Апо човека катър, Апо катъра по клуб, Апо е от тук море. Природно бедствие. Дойдоха от горското с един булдозер, двама старшини и изхвърлиха ни багажите, рамеше дъжд, срутиха го и се заминаха. Това е някъде 84-та. 90-та година насъбраха общината собствениците на Даляни и собствениците на Грибове. И нас наделиха в отделна категория, защото, не знам дали можете да си представите, един Далян е един вагон мрежи. И хората преценили, че трябва да имаме малко повече простор за действие. Издадаха ни строителни разрешения, одобрени проекти от общината. И 5 години след като построихме, един кмет се събуди и отне строителното разрешение, без да има законно право за това. Ето го резултата там. Беше наказателна акция срещу мен, защото аз съм говорител на Рибарското сдружение и подбутвам нещата в посока законяване. Спомням си, голямата ми ценност беше телевизор Кристал, изхвърляха го надежда и повече не проработи. А само с това се занимавам, се ребролог. Има ли тега дед ми с нея занимават с ребролог и да живеят тук? Аз така... Така отговорност не мога да поема. Сега, че го плюя. Не, не, не. Не, не, мислата ми, че много малко, които се занимават с ребърлък. Валю, Чингето, Матю, Весо, Красо, те се занимават с това нещо. Обаче има хора, които просто като туристи са. Да. Обаче аз не мога да кажа, кои са поимено, защото са диспи колеги, кога се гледаме на криво. Просто така е решил човека, така си живее. Колко съм най-живедени? Не толкова сме тук вече, 96-та. Беше празно място, дата беше тук. Тук беше имаше змии, много. Костенурки, водни плохове. Няма ги. Няма, то са полека-лека. Се облагородява. 98-ма беше големия Клондайк. Всички се бяха юрнали да завземат територия. 2001 и 2 се появиха и такива масивни строителства. И започнаха да се делят хората на рибари и на виладжи. 2009 е първата къща, която е съборена тук. Нас оградиха жандармерия, полиция, линейки. Като преди това вървяха едни предизборни обещания. Не знам дали сте снимали гробницата, която оставиха. Да. И така, знаеш, там може и тълъса ми да има. Това разделя обществото на съборени, наказани, изгонени, изритани. Това какво друго, освен обида и желание за отмъщение, и за съпротива, и за несъгласие, и заобщо за деструктивност. Къде ще отидат? Не, те веднага ще създадат някакъв проблем на общината друга. Хората имат нужда от някаква почивка, от някакви занимания, да си изразходят енергията, ако ще се напият по-ефтино. Къде ще отидат лодките? Не, дори не пречим на общината. Общината иска да го направи това нещо. Причам на закона за устройство на територията, примерно, защото... Миналата година, поне 2 години, бачка от оттатъка. Всичко смяха. Чегинето, скелето, всичко смяха. Тук, изобщо, не е стъпал багар. Обаче пък са набили, идаха, не спираха токовите, само те, където е тръвопласта. Аз, Боже, от комшията ми бяхме там, прям жива верига, се стане пред тръвопласта. Махнете се, момчета, махнете се, кака тръгнаха, кой им казаха, затършка. Куда, бе? Много бе смеяли. А пак, това нищо, всичко не си го направи. Бе, Катрибарско селище била. Но да не оставят на мира, да спрът с той плашени, да не събарят. Той тук така не става. Той идва от притесненията. Танко, манко, ма той иди мило хора. Избляха. Днеска се събарим, ото няма да се събарим. Опида, залепили табели, работи, описват на номера на къщи. Оставете на мира. Или ще събараш, или няма. Бе.
Мен съм сабарнията кам. От 37 години ма сабарят. И то всичко това са твари. Ако искаш ми вяра, има хора от преснение умряха. Бе. Течо попа, здраво момче, на ще го и туп. Танко, даже нямаше и 50, то беше първа категория. Ма не само тебе. От кого съм притеснила за откуса? През месец, през нас, магрите идват. Бе. Сега, че няма дадат, обаче след вътре нещо да гожи. Първо ставаш ток няма. Това бе ли липата, аз на моята барака, под никола на лазчето, знаеш колко пъти? Еди, коя си дата, дата, насложи си дата. Пред 15 септември, изнася си багажа, ще го събараме. Ех, кого ли е? Било си, няма ли да се притесниш? Аз знам, че няма да стане то нещо, но кой? Те са нерви, кой ти ги бърза? Ай, там колека му пръз горкия. Те предполагаха, че ние ще се биеме. Включително бяха ангажирали старата душегубка на изтрезвителното. Примерно една жена ще изпещи или ще млъкне и ще седне долу. Събарянето за мен премина в пълно мълчание. Просто хората млъкнаха. Това е най-страшно, когато един човек млъкне. Кажи ми, кажи, бедни ми рибарю, знаеш ли мрежи да плетеш? И в мрежите си, бедни рибарю, моето сърце да е. И в мрежите си, бедни ми рибарю, моето сърце да изплетеш. О, зная, зная, моя малка и момент, а зная, мрежи да плета. И в мрежите си, моя малка и моме, твоето сърце да изплета. Покрай баща ми, от 6 годишен съм в море. Сега съм на 38. Какво е тази мрежа? Чернокопена воля. Всичко това е 22. Отгоре с фани, който мине по едричко, да му да го взимаме. Рибарски истории. За колко време е правил? О, това е много мрежа. Това е... Вече правя втора година това нещо. Сега има хора, дето шият. Постоянно могат да направят за 2-3 месеца. Ама 360 метра е дълга. Пък 7 метра е дълбоко. След 2 години шиене има някои колеги, дето ще ми се изсмеят. Но... Иначе мрежата е 600 евро. Само като мрежа. Без тапи, без въжета, ловники. Просто... Всичко? Съоръжение с всичко? Ми, към 2000. За колко? За труд. Ми, който с това занимава хляба, ще направи за 2-3 месеца и прави. Може и цял живот да не изплатиш. В нашото море, никъд ходихме в Гърция да купуваме мрежи, 2000 евро, 2800 евро и гръкът така ни каза, пожелавам ви още първия път с пускането да избиете парите. Реберлъка вече умира. Поминъка, който натварях чита само с реберлък, много е трудно. Тук се надяваме, че след 10 на дена трябва да я пробваме. Първо да я полием. И след това ще я вкараме в работа. Елата са бъдем сега. Ставай! Аз се съм пял и се свирил. Ай, бе, колеги, как се заплекай? Моя мила, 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 моя мила
цветове. Ой, ти черно море, защо тъй ведеш? Твоята буйна, буйна младост, че я погребеш. Ой, ти черно море, защо тъй ведеш? Твоята буйна, буйна младост, че я погребеш. Никой не ни обръщаше внимание. Седнах и изписах писмото в бутилка от името на рибарското селище. Това съм го пуснала до Народно събрание, до Общински съвет, до евродепутати. Това е пощенска кутия, идея на внука ми. Обясните каква е идеята. Все някой може да напише някое съобщение и да го сложи, да затвори пощенската кутия. Да позвани, ако евентуално сме тук, ако не... Ние плачем за детска градина. Весо лека му пръснали, беше гинеколог. Ние имахме към бебите на селището около 13-14, това е 2011-12 година. Те не са родени точно тук, защото нямаме родилен дом, но те са родени тук. Те станаха мъже вече децата, поколенията. Много е всичко тук живее. Значи, бай Ради, дъщеря му е рибарка, дъщеря е рибарка и внучето е с тях в лодката. И имаме такива поне 3-4 случая. Трето поколение рибари застъпват много сериозно. Вас не ги познавам вече. Идват едни 15, 20 годишни, 25 годишни момчета, които така с хъсна влизат в морето. С по-новата техника, с GPS, с фишфендера и с... Развива се. Това наистина не знам дали ще доживея да го видя. Много станаха годините. От 2002 живеем целогодишно тук. Що нямате? В Бургас не имате жилище? Ами, дадохме го на децата. Мъжът ми претърпя операция, влизаме в морето, аз дърпам мрежи, той командва, нали, капитан. И това е нашия живот. Добре. А, усмихне се, ванче от мини са. Да. А, така. А, така. Аз някои думички ги знам какво значат, ама искам тия ми ги кажеш пък. И да ги изброяваш. Ветрове, начин на риболов, работи. Виж ко, те са работи, са елементарни работи, това не са интереси за хората. Драмодан е североисточен вятър, силен североисточен вятър. Драмодана прави провези. Провеза значи буря, сериозна буря. Челкантия значи вълнение. Силен северозападен вятър, който ако обикновено той е караел, а бата караел, казват, там вече излизане няма. Какво значи мелтия? Еми сигурно така, какво значи мелтия? Лошо време. А буната? Буната са като е тихо, бе. Поненти. Поненти, когато тръгаш вече сутрата рано, нормалният вятър за риба. И после морският духа, тогава всичко ставаше с мълта и пак с мълта. Отиви си плана да се прибираш. Лодос, мелтеми, карпус мелтем, сега като зазреят дините, карпус мелтем. Ние сме тук един затворен кръг, бе. Чува се напрекъска, че е незаконен този паракис? Ами, Димитър Николов, като ставаше кмет, идва и тогава председател на морски сговор беше Сербеза. Царство на небесно. Той е кмета на рибарското селище. Димитър Николов се обръща към него с колега. Къде ти вашите проблеми, какви са тук? Сърбия започва. Пътя ни незаконен. Водата ни незаконна. Тока ни незаконен. Клуба ни незаконен. Къщите ни незаконни. Той е разведен, живее с някой приятел, някой съба. И жена му незаконна. А Димитър Николов се хвана мчета за главата и вика, ей, голям батак при вас, не знам как ще оправя. Всичко. Тук няма един законен перон. Вече 40 години. Един законен перон няма. Това е съдбата на повече от 1000, защото лодките са 1000, ама някои са с по двама собственици. Тези хора имат семейства. Да не говорим за приятелския кръг. Даже на моменти възникват проблеми и с снабдяването, и с отпадъците, и с, когато са пренасели лятно време, някакъв ужас.
Обаче никой никакъв документ няма. Никой. Дето говорят, че плаща данъци на съвета. Всичко е лъжа. Аз съм 37 години тук. Никой не плаща данъци. Сега, ако някой ме чуи, кой бе? Добре, дръси го данъка, ти ще го платил, дръси го. Ако питаш коя стая отишъл, на кой е платил, не знае. Но това е пак тяхна грешка. По някакъв данък трябваше да плащаме. Нищо против нямаме. Хора подлагали сме. Да, но ти го плащаш данък, те трябва го узаконят. А, да, на това искам ти кажа. Да. Че мислята ме, дето говорят, че има документ, да, никой нищо няма. Тези невъзможни изисквания за не знам си що, имаме 50 или 60 лиценза ли, да ги знам колко са. Останалите, първо, не могат да ги платят. Второ, за всеки вид риболов трябва да плащаш такса. Примерно, за улов на скарида таксата е 300 лева. А дали изобщо ще хвани скарида? Не 300 лева да изкараш. Това селище е селище на бракониери. Айде се варим тогава. Ще го прижалим, ама. Какво ще направим? Ами ще сложим един фургон. Какво да направим друго? Да, парадокс е такъв, че го съборят. Няма закон, който да ми да забрани. Аз сложа тук един фургон или един контейнер. И ще идвам пак тук. Или пък бидон вил ще направя някакъв от стари газени тиники. Както живееш тук, Стефан Попа, Бог да го прости. Това не е незаконно. Обаче, ако искаш да се направиш малко по-добра средата, да живееш малко по-свежо, малко по-добре, да се сложиш плочки или да сложиш покрас на главата, да, това е незаконно. Трябва да имаш баня, трябва да имаш туалетна, трябва да имаш... Не може. Не може да имаш баня, няма да се къпиш, Христо. Е, морето, канала. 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 До наскоро съм стигнал. Патагония. Там гърмяха с Офелия. Всяко едно градче, всяка една държава си има рибарско селище. Всяка една. Лисабон, влизаме по един канал и Исус Христос е отдясно. Влиз в Лисабон. Това вляво почва военна база. Параходи, няма ти говоря. Свършва военната база, база почва рибарското, не селище ми, а рибарския пазар. Вътре при военница. И сега чуди, видам, какво става тук. Аз тук се занимавам. Докато гледаш кораби, гледаш рибарски лодки, продават октоподи, миди, не всеки види. Това е в цял свят. И атракция. Никак не е атракция. А, да, това е атракция. А тук искат да изгонят. Аз съм на 63, но аз съм почнал тук при Колен, 116 годишен, надаля. 4 години не съм бил. И хубаво, те 40 години, като те ги изчертат, какво постигат? Ами нищо. Пълно разорение. Ето тук, като се бореха къщата, всичко са пръснали, си били само за 10-15 дена. Ма, двигатели, мрежи, ма, инвентар, всичко, което се сетиш, изчезна. Няма. И сега наново събирам. Аз благодарявам момчетата. Тук взех разрешение за преместяване обект. Дойдоха момчетата тук отдолу, помогнаха ми. За 25 дена ми сглобиха тая барака, да имам къде да се прибера. Грей в тебе оптимизъм все още? Не грей, аз съм убеден, че ще го постигнем. Въпросът е защо възможно, както в целия ни живот, по възможно най-трудния начин. Защо? Кому е нужно това? Тук пренавиха гайките навсякъде. Щастливи кокошки, щастливи риби, смисъл цеховите трябва да бъдат едва ли не космически лаборатория. Трябва нашите чиновници да разберат, че дори на границата на законността си трябва да те подкрепят, за да тръгнеш в правилната посока. Да... Не, най-лесно се събаря. Най-лесно се събаря. Ти си убеден, че ще стане това, което ще го представяш? Разбира се, че ще стане. Заслужаваш ли си усилието? Винаги постигнали са нещо, което да е на здрава основа. Това си заслужава усилието. Представи си колко хора ще бъдат добре, ако това се реши. Има ли жени тук, които живеят постоянно? Смъжете си или... Нали ти обяснях? Има. Има, съм то снимал отдавна. Да. А да ли, сега ти дали няма по-дърна? До аварата, ето имаше място. Да. Не ли същи? Същи. Хинду, хинду съм, Анче. Хинду, бат, хинду, да. Бат. Къде, Анче, ти къде си в... На кое място си тук? Тук. При Янко Попчето. Да. А, ти от кое време си? От много години съм. Къде отиваш? Отиваш на това? Към Кърчемето. Ти май си...
ти си... Нямаше нито една къща, тук ние един фургон има. Като няма риби, се занимаваме с котки. Аз спомням, че питаше Тяната дали да се ожени за него. За този. Не за този, за друг, за друг го нямаше. Една година е жени ли тук за Петя Маймунките? Нали така? Той знае за Вълчинска рокля, стои с всичките издекара на анчета. Вълчинската рокля, той знае. Детско, че от корабел. Да, има, даже и снимката ти имаме някъде. Ти ми донесе една снимка, ми дари, забрай ли? Чакай да хвърля този. Ти забрай. Анче с една булчинска рокля, вече тя тук е вкала отдолу на сърка си. И накрая младоженец откраднал едно шия сърке и избягал. И матча свърши. Те са твои часа, нали? Няма какво да разсъждавам. А така, това са ки присмя. Анчето. Дългътката. Следващата история не е за запис, ама Аз не помня пияна, бях една дума ми каза. На пияно не си броя. Аз така казах, извинявам се. Не се броя на пияно. Разбрали? Много ме е дозвонен рогач. Да, знам. Сега няма да се е досъс, и мен ми е досъс много. Много светлив. Аз като имам повод за напиване, много съм ми е досъс. Казвам се. Али някой път двамата да се е досъс ми изяда ми. И да се напиваме. Ми е досъс ми. Се напраска ми е много. Ми аз. Щом ги няма костенурите, ти вече край. Той ли ги фърли? Той ги фърли. Какво му правиха? Той ти ги е скрил някъде. Той само сега... Показа ми мястото къде. Отида да търся. Вече дава ход някъде, изчезва. Вчера отидах до моста да ги търся. Имало случай, я бих, дай чинята. Праща Анчето, сърбезо, питай какво е купнеш. Той не е. Той ми пита мен какво означава вика купнеш. Не. Ясно казвам, означава купнеш вътрешен сърбеж, което ти накарва да се ебеш, това е купнеш. Разбрали? Хитрях. Може да съм одосвана, може да хитрях. Ай, задача. Най-много ми тези за костюмерите, ти не за това. Имаше 3-4 костюмерите, гледаш, явно го изхвърля костюмерите. Трябва да видя, една-две са появиха към мене, да не са твои. Ти боядисваш ли ги нещо? Не се боядиш. Трябва да ги бойдисваш, да знаем дали са твои. Аз ги познавам, само като ги видя по мириза, ги познавам. Едната, как се казва, Стоянка първо. Ебно, а другата курвичка, она е Стоянка Мотавова, Ходанова, да е? Моите. Стоянка първо. Ма ти листура с нощи, пак ми взема две кутии и бира. Охо, тогава снимам, сваляш и на котките купил малки храна. Бре, той как му се скъсва от сърцето на този? Да, взема я. Това е Нанчето дома, не е на дома. Килистур, знаете, кофта човек. Килистур. Килистур е отвратителен човек. На къв ми си като аз? Ту български, ту цигански, ту китайски, сега там. Килистур. Килистур? Бати хиндур, помните, не се признава. Едно време, дето ти ехме с бат Сербеж, дето снимаше. Помни, какъв млад беше. Голям комплимент ти направи човека. Голям комплимент ти направи. Дама си бе, дама си, не може бе. Ярко много я стяга бе. Килистур, но с килистур. Ни танци, ни веселби, кришните, ни майтапи. Как да се веселиш, като багерите чакат да се върят? Вярно ли гледаме, ние инженери там мерят до нас. Взимат мерки там. Обещаха рейсо ми ще докарат. Познаваш ли Виолета? Пишеше едно време книги. Стихови, да. Дето тя по-напред щеше да умре, дето болна беше, мъже умре. Ето така се случва, видно. Анче, ти колко годишна дойде тук? 17. Сега си на колко? Сега съм на 50. Половин век вече, дори в нашата партия. Половин вековните му ръци. 33 години е тук. Не, да, време доманката, на време се хващам други гаджета сега. Да, доманката. Само той ли ще хвани? Стари сме. Аз бях свободна, не семейна жена. Да, разбира. Гаджета, мачета всеки има. На така е, Анче, ама един никога ден сте карали, ма сте били на две места. Не на две места, той с неговите путки горе. Не, ама като слязал долу и видял едни
от 10 души казал на един ставай и се махай. Защото не си и баланците, така да. Работа на край няма. Той си базика в пръсвета бе. Ще се махал бъджина, си сме един и не бъджина. Кой се него най-много обичаш? Кой обичаш най-много? Никой не обича. Честно, кажи, честно. Мъжка. Мъжка, честно. Честно най-много обича костенурките ми. Не бе, след костенурки, след децата. Мъж бе. Мъж никой не обича. Само Янко. Не, и Янко не го обичам. Аз го разбрах какъв човек бе, да заблуди. А първоначално, като беше малка? Обичах го, сега не е. Защото и беше, сега не е и бе. За какво да го обичам? За какво да го обичам? Трябваше да се дърпаш, ме? Аз се дърпах, аз не го давам, бъди спокоен. Бат Хиндо, да не записваш. Не, нищо не записваш. Само картина. Майтапи си говорим. Не, майтапи ми как. Сега не чето е звезда. И ми звъни вчера по телефона, викам, дама, не сме се виждали. Какво правиш, викам, на един светофар, той ми се чудя как да пресека. Ама то точно валяп това. Не бе, то. Ти потива да пресиеш, пет пъти се бъдеш ляво, надясно, ляво. Това са стресове. Ние не можем вече. Не кучета водачи. Не сме за това общество вече. Има ги, има ги. Ние не сме за това. Не сме за Бургас вече. Ти сега кученцето, знаеш как ти бъдахста? Пораста ли? Той така е, като никой не иска, никой не иска, че накрая казвам, че всичко. Попари и суха храна за бебе. Браво за бебето. Попари иди. Е, ако го оставаш тук, от време на време аз ще го гледам. Аз цяла зима съм. Какво е, някаква лодка, ако има нужда от помощ, казвай. Не, ние на кей ще оставим. Та зима не. Кво ще е, какво? Та зима бе само два дена в Бургас. Как си душа? Добре съм на душа. А, така. Ето, поздравя се. Не. Право са бургазли. Сега в камен. Те са комлокчани. Нали комлокчани? Камен. А, от камен. Не, сега живее в камен. Сега живее. Таманго жив ли още Таманго? Повря. Повря ли? Повря Таманго. Изнасилиха дъщеря му, тя поводя горката. А, и той... От притеснение жена му е жива. Лудия Таманго черно. Луд беше. Таманго беше един филм. Единственият циганин, който влизаше в бяла риза в Бургас. Кой как него? Ичко принципа, Ичко Цончев. Някой котка ме автор, къде имаха? Викахме в принципа, защото бързо отиваш на вахта, бързо работиш, бързо се връщаш, бързо се напиваш, бързо изтрезняваш и пак на вахта. Имам принцип. Имам работа. Имам принцип. А два данче да пръщаваш любите? Не, в никакъв случай. Ще се обидя много. Една цигара е статка с къде. Де бе душеве, молите се бе. Слушай, има ли сега ден? Тя да знае, тя да няма да те проговоря, да знаеш. Айде бе, няма да има. Аз ако закъсвам, тук да ходим от тук. Айде, Анче. Имам работа, много ми беше взето, имам работа. Не си е досва, нали? Че успокои се, укроти се. Анче, не разбрах, какво значи костенурките? Няколко да ги повтариш. Костенурките, аз ги гледам от 3 години и Алка ми ги пусна в гората. Истина, да бе, тя си ги... Те са и децата, не едните деца. Децата с мен се спиваха, знаеш колко ги обичах? Колко пусна ти? Първоначално бяха 3, после 6. Те ми търсиха. Първеки да си наистина? Те вика се от страха. Колкото страха, и ти се режете ми твоите лайна тога. Ми пита го да. Защото ми нямаше при него от яд. Тят. Но ме прави банди. Ти е доста. Чао, че. Да разговори циганка. Много честна и много работлива. Горката обаче няма деца. И сега една глеб, 15 котки гледа, костенурки там гледа, не знам какво гледа. Избива майче на инстинкт. Плакала, викаме хора, гледа в гората ги търси, вики плаче, викам гората. Се търси костенурки в горката. Тя няма да иде, ще дойде тук и ще подобна роля за костенурки. Тя на тъпи една бюра. Ама сега вика, ако пие една бюра, ти ще въобще, ще трябва да пия втора, ама нямам пари, вика, за котките да взема гранули. Значи той като черпи бюра, аз се черпя гранули за котките. Чака да пием да едам, да еди. Избяга, мамичка, да едам. Иди избяга, на. Мама. Ласка. Ова да едиш. Айди.
Ханеш. Тая котка временна ли? Временна. Тя ми роди и тя пак ще рожда. Амалия, скиш дошка фалса мел номе. Амалия, яш влюжаю твоим грасаду. Байнос и популар. Quando ouço alguém gritar, Amália, canta-me fado. Amália, esta palavra ensinou-me. Amália, tu tens na vida que amar. São ordens do Senhor e Amália, sem amar. Na liga tens de gostar. E como até morrer, amar é padecer. Amália, chora a cantar. Amália, disse-me alguém com ternura. Amália, da mais bonita maneira. E eu toda coração julguei ouvir então Amália pela vez primeira. Amália, andas agora à procura. Ai, Amália, daquele amor mas sem fé. Alguém já me tirou, alguém o encontrou na rua. Сега, много трудно вървим напред, много бавно, но напред. Без да хваля сегашния ни кмет, първо процесът започна при Иван Костадинов. Вече при Димитър Николов беше направен общ устройствен план. На практика общината се свърши работата. От тук нататък предстои една дребна крачка, дребна, но много трудна, хората да получат земята. Да могат да се я закупят. Един закон, който е 40 години, не може да бъде проведен. Кому служи този закон? Купува лодка, там някой унал рибар и за атракция, за депонска, за туризъм. Ти знаеш колко пъти дадоха тук? И дават пари? Как? То ми е в газа, вътре ми е, как се откаже. Като това, който иска да го правят. То не е твой, то не е твой, как ще го продаваме? Къде се намира този параклис? Той се намира в другата част на селището. Се значи, ето там. Ние нямаме разрешително за него. Ма не сме и ми искали разрешение. Храма всеки си го определя сам. Сигурахме, че имаме двама клисари. Единият е тук, другия му се бориха къщи. Аз остана един само. Дай Боже да оцеля и там, да може да поддържа параклис. Много е вълнуващо, даже мистично, когато из целия район от гората върват ини фенерчета, светят в тъмното и всичко това, като светулки се събира на параклиса. Само и само да си кажем три пъти Христос воскресе, чукаме с яйцата и после пак по къщи. Като няма свещеник, кой изпълнява от мълчител? Еми, слушало се и аз. Не мога и да пея, ама примерно на Велик ден казвам три пъти Христос воскреси. Моите колеги ми отговарят за дружно воистина воскреси и така. И службата мина.
Смешно е, ма и тъжно. Защото селото, ако заработи в, като селище в истинския си вид, който би могъл да има, свещеника ще се бъде тук. Сам със себе си се спомням работи, които надали някой си ги спомня.